Европейската комисия ще оповести 11-тият си доклад относно напредъка на България по механизма за сътрудничество и проверка. Анализатори вече коментираха, че България е изпълнила повечето от мерките, посочени от Европейската комисия в предишния доклад по механизма за сътрудничество и проверка. През миналата седмица председателят на комисията Жан-Клод Юнкер даде положителна оценка на страната ни след съвместното заседание на българското правителство и колегиума на комисарите в Брюксел. Юнкер обяви, че можем да очакваме много позитивен доклад. В документа от януари основният извод за България беше, че има напредък в областта на правосъдието, но не е достатъчно бърз. Според непотвърдена информация, която изтече преди официалното представяне на документа, мониторингът над България ще се запази и през следващата година. В доклада са посочени няколко положителни аспекта, сред които приемането на нов антикорупционен закон и засилването на борбата с организираната престъпност. От Европейската комисия неколкократно изразиха готовността си да прекратят механизма до средата на 2019 година.